Стойността на инвестицията в новия завод? 20 милиона, от които 10 милиона са за строежа и първи етап на строежа и 10 милиона е оборудването. И особеното е, първо всичкото е финансирано от банката. Кога очаквате да стартирате производство там? В, да започнете да работите? През пролета на 2017 година. Да. Но трябва къщата да е готова и машините да са готови. Към момента колко служители имате в Пловдив и колко нови работни места планирате да разкриете в новия завод? Сега са 50, където стана и тясно, вече не може да се работи. Преди години купихме едно голямо помещение или взехме и съседните под наем и ще назначим още 50-60 човека. Считате ли, че ще имате трудности да намерите толкова хора в този регион? Ама ние сме свикнали с тези предизвикателства. Ако някой ми каже, че с кадрите сега било трудно, първата година го казах един-два пъти и хората много се очудиха, като го казах тогава, защото нямам работа. И тогава беше трудно. И тогава пак нямаше хора. Ами, кадрите си ги създаваме сами.